السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आजकल मेरी दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से खुतूत और फैक्सेस आ रही हैं जिनमें जलसा सालाना बरतानिया के कामयाब इनेकात पर Днеска получавам писмата от различните места, писма и факсове, в които казват честито за събранието на ЮК и така казват, че чрез МТА ние гледахме тези програми и участвахме в събранието. Истинското благословие тогава ще има, когато участваме както трябва и да опитваме с това, че всички неща, които ние гледахме и слушахме, те да станат част от нашия живот. В такива събрания няма политика и няма материални неща. И онези хора, които са материални хора от немусулманите и гостите, които идват в нашите събрания, някои специални гости също разказват 2-3 минути и почти всичките вземат благословите от религиозна атмосфера и те също говорят тези неща, които са част от учението на джамата и които ще им дадат добър морал. Тогава има полза от такива събрания, когато ние нашето състояние ще стане като нашето учение и това, което слушахме, и да изпълняваме това. Иначе, каквото представихме пред тези гости и слушахме, и за който нашите гости хвалят, това ще бъде само за показването. Няма да бъде от нашите сърца. Един вярващ трябва да е един от външния вид и от вътрешния. Вътрешно днеска, които съвет има, те гледат на нас, света гледа на нас и
хората в нашите събрания чрез МТА участват и другите също слушат. Особено за събранието в Великобритания, те гледат внимателно. Ние хиляди лири харчаме за МТА само заради това, че най-големия сел е, че джамата, всеки член на джамата да поправи своя живот и да пристигне до селта своя живот и да съобщение да пристигне до него за нашата радост за успешно събрание, да не само за поздравлението, но всеки, който участва тук и в съвета, който участваха чрез МТА, слушатели, каквото те слушаха и гледаха, трябва да повтарят тези неща, трябва това да стане част от техния живот и да бъдат благодарени на Бога, че Той в такъв материалния съвет да ни възпитава за увеличава нашето знание за религията и за добростта. Той е дал на нас такива неща, телевизия, интернет и вестници и другите медии. Когато те работят за нас, тогава увеличава вярата на един вярващ, че преди 1400 години Бог е дал тази блага вест, че в това време ще има такива неща, които ще разпространяват името на религия и ще помагат на религията. И всеки ден ние гледаме, че това предсказание сбъдва с новите начинания, както след малко ще ви дам репорт от преса, че как Аллах разпространява името нашето съобщение. За това, навеждайки пред Бога, да бъдем благодарени на нашия Бог и да напредваме да бъдем благодарени, че тази благодарност, като думите на Бога, да ни даде още повече награди и благословите на Бога. Аллах казва: ла ин шакартум ла азиданнакум. Ако ще бъдете благодарени, тогава Аллах ще ви даде още повече. То тази тема за благодарността, където ние показва пътищата да бъдем благодарни на Бога, там също дава внимание, обръща нашето внимание към да бъдем благодарни на хора. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям казал: който не е благодарен на хората, той не е благодарен на Бога. Аллах, който велик е на тези служители, които доброволци работиха, е дал възможността, че те участваха в организацията на събранието за транспорта и за живеене, за храна и там място за събранието, чистота и другите програми и даване на вода през топлината, за звука, аудио и този звук и гледка да пристигне до кътчета на съвета чрез МТА. Тези всичките има различните, те са различните организации, в които мъжете, жените, старите, младите, момчета и момичета работеха.
И цялата система за събранието, както те имаха качества, с най-добрия начин извършиха своята работа. Всичките работодатели, доброволци в своите работи, някой е бизнесмен, някой е лекар, някой е инженер, някой е учен, някой е бизнесмен от тях. И така и са другите. Всичките заедно работиха. В където лангархана, където приготвят храна, всички стоиха пред огня, където 200 и 300 места имаха приготвят за храна и беше топлина. Много топло беше там, но с много радост те работиха там и те приготвяха храна. Младите и всичките работиха там и приготвяха манджа. Никой не гледаше дали има топлина или няма топлина. И 14 годишни момчета приготвяха манджа и така и приготвяха хляб и така и раздадоха вода. Работиха там момчета. И така и една група от мъже и жени само заради Бога те пречистиха тоалетните и някъде изчистиха другите места. Някой и работеше за трафик, за превозите. Някои мъже и жени помагаха на невалидните хора. Беше много топло на момчета и момичета. Раздадоха вода на гостите с много обич и уважение. Някои гости на тях мъже и жените раздадоха храна. Имаше за охраната. Много огромна е тази работа за охраната. И има и други организации, които всеки работник, дали той знае тази работа или не, с своите всичките качества, усилия, той работеше там и опитваше да работи там. И така и сега вайндъп има. След събранието започнаха дъжд и много трудове работа сега заради дъжд и няколко неща станаха мокри и сега ще има проблем да тези неща да изсъхнат на време. Но всичките младите момчета и работеха там. Преди събранието те дойдоха и сега те събират всичко след събранието там. Вайндъп сега правят, събират, защото от града то е позволено само, че ако в определени дни трябва да събира всичко. Ако няма да правят така, следващата година ще има проблем за събранието. Всяка работа е много важна работа. Тази година от Канада също дойдоха младите момчета да участват, да работят тук в събранието. Те участват в вайндъп и с благословите на Бога те помагат сега. От Великобритания, от другите в различни страни нямат толкова широка работа. Затова, които дойдоха от Канада, това беше нов опит за тях, но с много труд те работиха. От Великобритания момчета, тези момчета от дойдоха, които Канада, те трябва да бъдат благодарни на тях, че те помагаха на тях. Всичките мъже и жени, ние всичките
трябва да бъдем благодарни на тях. Нека Аллах да благослови на всичките. Амин. От работниците аз искам да благодаря на всичките гости, които дойдоха и помагаха. Няма хората обвиняват, но няма такива неща. Сега ще за тази благодарност, темата за благодарност, ще ви разказвам какво казаха нашите гости, които дойдоха от различните държави. Някои бяха политици, някои бяха министри и имаха различни места в своите държави. Когато слушаме техните разговори, тогава човек става повече благодарен на своя Бог. Беше толкова голяма система, може би ще има няколко слабости, това е от природата, може би става така, но как Аллах скрива нашите неща, че гостите гледат само добрите неща и слабостите изчезват от пред тях. От Юганда мистер Вилсън Морлин дойде, който беше министър. Той участва в събранието. Той каза, че за гостоприемство, за охрана и за другите организации много се учудих, бях учуден, че не можах да мисля, че участвам в такава събрание, където не хора, а ангелите работят. Не гледах, че през нощта и деня хората винаги не спаха и винаги бяха готови да помагат на гостите. Ако ще искате нещо за 20 пъти, те бяха готови да ви дадат. Той гледа изложбата на Review of Religion и другата изложба, както джамаат работи. То участва, то показва, че след няколко години джамаат ще победи, иншалла. За мира на света джамаат опитва със своите усилия. Ако хората ще подчиняват тези и посвети, които джамаат дава на тях, всякъде ще има мир. И той каза, че ако с няколко думи разказвам за събранието, най-важното е, че джамаат Ахмадия дава съобщението и пример за хората за мир и за братство. От Френч Гиана Джек Бъртъл дойде. Той е съдия там. Той дойде като представител на бишоп от своята държава. Той каза, че когато идвах от Френч Гиана, имах болка в моя крак, но когато участвах в събранието, Бог ми е дал лек и нямаше никаква болка в моя крак. Това е благословието на Бога, че не само Ахмадите получават тези благослови, другите също имат част от тези благослови. Казва, че докато е за организацията, той каза, че аз много дълго работих като инспектор. И гледах, че както работиха хората на джамата, това е много добре. Всеки работеше с много добър начин и за охраната, за толкова голямо събрание не е лесна работа. И за дадете храна на време на всичките гости, това не е малка работа. От Найгерия беше чермен от национална телевизия ЕТИЕ. Той е правил хаджлик. Той каза, че аз съм в Арафат и всякъде хората обичат един от друг. Не гледах такава поглед преди това. И всичките работиха подчинявайки
И също гледах, че как хората подчиняват на своя имам. И не гледах това нещо на другото място. От Конго, Киншаса, мистер Нолки дойде. Той е също съдия там, че като съдия Аллах ми е дал знание, че да гледам, че дали хората скрият истината или показват истината. И къде хората скриват истината и къде показват. Но Джамат Ахмадия, на който ислям аз запознах, гледах как вършат по учението на това религия исляма. И хората се нуждаят от това учение в света. И ако гледаме, че хората се нуждаят, мир е свързан с това учение на Ахмади. Сера Лун от също дойдоха президент, че всичките хора тук дойдоха и много получих обичта от хората. От Макини един гост дойде, той каза, 3 дни бяха пълни с духовността. И аз имам една революция в моя живот. Никога гледах хора така обичат един на друг. От Сера Лун, депути министър за игрите, той каза, че то е много голям опит за мен, че участвах в такава събрание. Малки и големи всичките посрещнаха с обич. И в никъде гледах такава събрание, дали политическо. От Бенин също дойде депути заместник спикър. Най-повече, който гледах, че хората на Ахмадия джамат обичат на своя халиф. Това не гледах никъде друго място. Участвайки в това събрание, прекарах най-добрите дни за моето живот. Всякъде гледах, че хората работят с много добър начин. 35 000 хора бяха, но за превоз нямаше никакъв проблем. За толкова хора бяха, но беше много хубава чистота. С всичките тези организации повече от 5000 хора работеха там. И тези хора, които бяха учени, млади, жени, малки, момчета и момичета участваха. Той каза, това е, че тези неща не мога да гледам на друго място в света. От Аржентайн един Ахмади дойде. Той казва, че търсих истинската религия от 10 години. Най-накрая получих това, когато влязох в Ахмади джамат. Най-повече, който действа в моето сърце в събранието, че младите хора участват в това събрание. Не гледах така младите хора да участват в такива събрания на другото място. За световния бед участвах и това беше най-хубаво време за моя живот. През времето на бейт моето тяло търпеше. 10 словия за бейт са от Корана и от пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям и от учението на обещания Масих алейхи салам. Много се радвам, че аз съм първият мусулманин, който е Ахмади. И когато ще се върна обратно, ще проповядвам за Ахмадия джамат. От Япония дойде един гост, Тошио Ивамура, дойде от там. Той каза, че за гостоприемство беше най-добрият пример и работниците отнасяха с най-добрия начин. Събранието за Великобритания показваше като за всичките народи, като са събрани на едно място. От Япония доктор Юбани Мурте дойде. Той е доктор в
PhD в Medical Science. От 10 години аз търсих за религията. Аз търсих за истината. Там за една изложба за книгите участвах и получих книгата на обещания Масия алейхи салату вассалам, философия на исляма. Той каза, дойде пред следващия ден, каза, през нощта започнах да чета, до сутрин завърших и не изоставих тази книга, докато не завърших тази книга. И така четох цялата книга и мислих, ислям е истинската религия. През една година той каза, че четох тази книга 50 пъти, философията на исляма. И философията на обещания Масия алейхи салату вассалам е най-добра философия. И след събранието той каза, че търсих истината и така получих истината. Няма друга религия от исляма. И следващия ден от събранието той дойде при мен и каза, че аз искам да правя бейт, и така той правил бейт и влязъл в Ахмадия джамат. От Япония един нехамади, Алкудусу Сахиб, който професор в Токио университет. Той пише за джамат Ахмадия. Той отишъл в град Рава в Пакистан. Той каза, че в Рава, когато се върнах там, който беше нашия шофьор, той каза, че ако ще има за гостоприемство нещо слабо нещо, той каза, че прощавайте на нас. Той каза, че много тези думи действаха на моето сърце. И така в събранието гледах така, че вашето учение, вашите дела са еднакви. И вие сте най-добрият пример. От Испания дойде член на парламента, Джош Мария Сахиб. Той каза, че гледайки организация за събранието, гледах, че ако ние ще правим такова нещо, то е невъзможно. И няма такъв пример в света. И така казва, че през тези трите дни участвах в програмата на събранието и много пъти той каза, че такава организация нашите държави не могат да правят. Той каза, че много неща учих от тук. Това е работата на доброволците, които служителите, това е техния проповед, който те правиха със своя работа. И така и една жена от Испания, тя каза, че джамат Ахмадия много труди за мира в света. Тя каза, че аз съм от най-стария град от Испания, Торидо. Там бяха евреите, мусулманите и християните, живееха с мир. И ние много сме горделиви за това време. Когато дойде Абдурахман Аввал в Испания, той каза, че той мисли тази страна за своя дом. Аз днес искам да казвам на халиф, че вие, когато идвате в нашата държава, вие трябва да мислите, това е вашия дом. От Франция Амир Сахиб казва, 35 хора дойдоха от Франция, от едно семейство, 28 човека приеха Ахмадия, но една баща и майка и техните деца не правиха бейт. То баща е стар. Преди петичната молитва той каза, че този атмосфер действа по моето сърце. И участвайки в това събрание, той мисли, че защо моите деца станаха Ахмади. И от когато те станаха Ахмади, те имат много огромна промяна в себе си. Те така подчиняват учението на исляма, че няма такъв пример на друго място. Той каза, че когато бях млад, гледах един сън, че
едно място има, където има много хора. Когато дойдох тук, мислех, че моя сън е избъднат. Той гледах, че през времето на събранието гледах 5 пъти. Срещнах в съня с пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. И така той правил бейт и станал Ахмади. И той е част от джамата. Той каза, че във времето на бейт беше цялото семейство там. Те всичките плачеха като деца. И така неговата дъщеря Амиша пише, има 3 деца. Те от много време имаха връзка с джамата, но не правиха бейт. В след сутринна молитва в неделя той дойде при мен и каза, че не правих бейт, защото мислех, че моята жена също ще прави бейт с мен. И когато участвах в събранието, мислех, че трябва да правя бейт, но чакам моята жена да прави бейт. И много се молих в сутринната молитва. И след молитвата моята жена каза, че аз искам да ви кажа нещо. И той каза, че аз също казах на моя жена, че аз искам също да казвам нещо на теб. Жената каза, че аз искам да правя бейт. И той каза, че аз също исках да ти кажа, че аз също искам да правя бейт. И се молих на моя Бог. И Аллах приел моята молитва. И те всичките правиха бейт. От Грис също дойдоха хората, доктор Акрам Сахиб, че не гледах мусулманите да имат такава организация, както Ахмадия джамат има. Всеки среща с друг, с обич и с братство, дали го познава или не. От Словения дойдоха 3 човека. Един приятел Самаго Палиш, който работи, той превежда книгите на джамата. Преди събранието той каза, че само знаех за джамата, нещо четох за джамата, но когато участвах в това събранието, че каквото четох, това е истината за джамата. Например, обич за всичките омраза никому, това когато четох, но срещайки в събранието и гледайки атмосфера на събранието, казвам, че всеки човек изпълнява тези думи. Където вие слушате думите на хора, всеки Ахмади трябва да гледа на себе си, че нашата работа е, нашето задължение, че ние така винаги да правим, както хората казват за нас. Един професор от Словения, Андре Сахиб, той каза, първи път участвам в ислямско събрание. Тя каза, че участвам първи път и гледам първи път за исляма. Тя каза, че хората, малките деца раздадоха храна и много питаха на нас, че ако се нуждаете нещо, и за така малки деца раздадоха вода през времето на събрание. И това е много хубаво за възпитанието на малки деца. От Швейцария дойде един полиц офицер. Той каза, че това учение, което вие имате, гледах тук. Ако това съобщение ще разпространява всичките страни в държава, ако това ще дойде при нас, аз ще изоставим моята работа за полицията, и защото няма нужда за полиция, ако ще подчиняваме това учение. И тези рупии, които харчаме за полицията, трябва да помагаме с тези пари на бедните хора. Затова тези неща всеки Ахмади, където ние сме благодарени на Бога, там където нашите малки слабости, и трябва да опитваме да махаме тези слабости от нас. От
Швейцария също дойде един човек, Гансуеле Сахиб, че участва в най-последен ден на събранието. Аз участвах в различните места в света, но гледах такава нещо в света. Беше много хубав поглед. Когато на хората казваха, спирайте, хората спираха. Когато им казваха да се обърнете на друго място, те се обърнаха на друго място. И всички те починяваха. Не гледах никой се ядосва. Ако не гледах такава спокойствие никъде друго място. Един Майкъл Шеренберг също казва, той е от Швейцария. Най-повече беше хубав поглед за световния бед, че всичките правиха бед по ръката на своя халиф. И така и Майкъл, който дойде от Индонезия, той беше там за 11 години. Той каза, че чувствам това, че за своето семейство и за град Косрай ще проповядвам за исляма там и ще говоря с тях за доброто име на исляма. За това събрание в един начин е много добро нещо за проповед. От Африка дойде един човек, с него беше и той каза, че всеки гледа и всеки и се отнася с много добър начин. Той пита, че дали хората от външния начин показват това, дали те обичат също. И нашия мисионер каза, че вие прекарвате време тук. Хората дали това показват или отсъствието служат. И след събранието той каза, че както хора обичат един на друг и показват за братство за един на друг, това не е от външния вид. Една журналистика, тя каза, че ще правя един документ и ще излъчвам това в моята държава. Тя каза, че обещавам, че ще разпространявам тези учения в Джамайка и тя ще работи за нас. Тя е християнка от Панама. Един човек дойде. Той каза, че не гледах такава спокойствие и мир никъде в света. В наша държава има много мусулмани, но хората не мислят добро за тях и имат омраза към тях. И когато получих покана да участвам в събранието на мусулманите, мислех, че те ще бъдат като нашите мусулмани. Но когато пристигнах тук и се очудих, че такава спокойствие мир има тук, че не мога да гледам на друго място. Ако някой човек ще обвинява на исляма след тези дни, аз ще защитавам на исляма. Че всичките мусулмани не са еднакви. От Казахстан там Шаму Сахиб дойде. От Ню Йорк той дойде. През 2000 тия беше Lady of the World. Тя каза, че от 75 годишна жена съм, но гледах много места в света. Но да помагате на човечеството, само гледах тук. Много добри хора сте и тя каза, че момичета и момчета взеха медали за своите учения и това е много добре за тях, че те ще напредват в своето учение в университетите. Тя каза, чрез това събранието имам че моята духовност, имам развитие в моята духовност. Тя една жена дойде от Гватемала. Тя каза, че много добро беше за мен, че участвам в това събрание. И това ще ми даде възможността да ще поправя своя живот. От Крушия дойдоха
28 хора и един член на парламента каза, че за ислямското събрание бях първи път. И най-последния реч той слушах, че ако хората ще починяват на тези думи, целия свят ще има мир в целия свят. От Сиера-Леон, журналист от SNBC телевизия от Сиера-Леон, тя каза, че много съм благодарен, че вие дадохте покана на мен за събранието. И през събранието и мислех, че ще стана Ахмади, и така той направил бейт в деня на световния бейт. И един капитан от Royal Air Force той каза, че много гледах такива програми, но не гледах никъде такава програма. И говорих с хората, че ние имаме много проблеми в съвета, как ще излизаме от тук. И така и другите разговори бяха много добри. От Ivory Coast дойдоха членове на парламента. Куатра Сахиб, той каза, че най-добрите дни прекарах тук в моя живот. От много години съм Ахмади, но гледах първи път такава духовност. Бях Ахмади от много години, но участвайки в това събрание, моята вера стана по-силна. British Society едитор за този вестник каза, той каза, че всичките места, където говорих за Масията, най-добро беше място тук. Не само за Шрауд, също и за Ахмадия джамаат се узнах много неща. Аз не знаех нищо за Ахмадия джамаат и така ще чета повече. Имаха и другите неща. Хората дойдоха. Един господин Вери Шварц каза, който за Шрауд, той е много известен в света. Вие слушах негови реч. Той каза, че дойдох с този цел, че ще ви науча няколко неща за Шрауд. Но искам да ви кажа, че колкото аз ви дадох знание, но през тези дни много знание взех от вас и учих неща от вас за преса и медиите с благословите на хора, с благословите на Аллах, чрез медиите разпространаха новини и ние трябва да бъдем благодарни на Бога, че как Аллах е разпространил съобщението в света с телевизия, с интернет, с радио. 3.3 милиони хора слушаха и гледаха. С радиото 2.7 милиони хора слушаха и с print онлайн медиа 7.7 милиони хора гледаха това събрание. И социал медиа 5 милиона хора пристигна съобщението на джамата до тях. И така 12 милиона точка 63 хората гледаха това събрание и слушаха. И освен Африка, където Британия, Скотланд, Уелс, Айленд, USA, Канада, Пакистан, Jamaica, Либия, Юнан и другите държави са. Най-важният канал BBC News 24, където първи път излъчваха новини за събранието. И те също
излъчваха новини за събранието. И така и телевизия Франция и така и в различните вебсайтите Yahoo News, NBC News и MSN News и 34 радио излъчваха програми за събранието. 4 радио за BBC4, който най-вече повече хора да слушат в Великобритания. И така BBC Scotland и BBC Radio Asian Network също излъчваха програми. И повече от един час те излъчваха интервю. И 2.7 милиона хора слушаха тази програма. И две интервю. Една журналистка беше от BBC, Каролин. Тя взе интервю от мен и тя излъчва този интервю. И другите мусулмани казват, че ние трябва да бъдем единни. И защото той не е мусулманин и ние ще представим мусулманите. И другите вестници също публикуваха новини, Washington Post и другите социал медиа, Twitter също излъчваха нашата програма. Освен това от Великобритания прес медиа 2-3 милиона хора до тях пристигна това съобщение. В Африка на живо излъчваха програма, където Гана, Юганда, Гини и другите държави. Те на живо излъчваха събранието в техните държави. От Гана Нана през телефона каза, че аз съм християнин, но гледайки живо представа на събранието, аз плачах. И то няма съмнение, че вие сте истинските мусулмани. И аз се моля, че аз да стана мисионер на вашия джамат и да проповядвам в света. От Томало Иддата Сахиб каза, че чрез Гана ТВ гледах събранието и гледайки това събрание, аз съм мусулманка, но гледайки това събрание, искам да стана ахмади мусулманин. От Юганда един човек каза чрез телефона, че гледах живо това събрание, искам да стана ахмади. И така той стана ахмади. От Гана една жена каза, че днеска само джамат Ахмадия, на който представи истински ислям в света. Никога слушах за исляма, защото хората са жестоки по името на исляма. Но този ислям, който вие представите, това е истински ислям. Един Ахмади жена от Гана каза, че в своята седейки в стаята, участвам в това събрание. Интересен и плача. И Сералон, националния ТВ, те излъчваха 36 часа това програма на събранието. И те казаха много добри думи за събранието. Един човек каза, че искам да благодаря на всички тези работници, заради които ние гледахме това събрание в наши домове. И така гледаме, че ние сме до халифа от Конго. В 4 градове излъчваха програми. В 2 градове излъчваха моята най-последния реч и в Кансаша, в който хората слушаха най-последния реч. Те дадоха 2 часа и 2 часа свършиха и моя реч не свърши още. Те казаха, че ние нямаме време да излъчваме другия. Но
че това е речта на вашия халиф и това толкова действа на нашите сърца, за това ние няма да спираме този реч. И така те излъчваха целия реч. Един човек по телефона каза, че аз съм мусулманин, не слушах такива неща от другите хора. Веднага искам да приема Ахмадия джамаат. От Конго, един град, Баканго, GKV TV, там излъчваха програма за събранието. Един човек Джош каза, че искам да ви кажа, че този ислям, който аз мислих, това сега има нов ислам. Слушайки речта на халифа, мисля, че ислам е много хубава религия. В много къщите слушах, че хората слушат МТА. Един човек каза, гледах по телевизия събранието, че има в света един човек, който дава такава хубаво учение от Африка, който в Мали 15 радио излъчваха програмата. 10 милиона хора слушаха тази програма в своите езици. И така и в Буркина Фасо чрез 4 радио хората слушаха. Много хора слушаха и така и в Сиера Леоне излъчваха нашата програма. Милиони хора в различните места слушаха и гледаха това събрание с благословите на Бога чрез медиите. МТА много труди за това и така и прес и медия също трудиха. Нашия главен за Африка, той е работил много. Нека Аллах да го благослови. С благословите на Бога хората запомнаха за джамата чрез това събрание. И както ви казах, че много хората работиха за МТА и за прес и младите хора, които работиха в преса. Нека Аллах да увеличава техните качества и да ги помага. Но има няколко другите неща, които са свързани с организация. Искам да ви кажа тези неща. Едно обвинение дойде, че нямаха столове в събранието и невалидните хора не получаваха тези столове. Някъде младите хора седнаха и казаха, че сега започва събранието, затова не може да ги издигаме от столове. Ние трябва да мислим за това, че ако няма място така там, тогава за невалидните трябва да има нова платка, където само да има столове за невалидните хора и за голямата ТВ екрана трябва да има още една друга голяма екрана за хората. И в тоалетните беше чистота, но някъде имаше малко вода. И в пазарата не пакистанците казаха, че ако направихме там линия, няколко пакистани не бяха търпеливи, но аз искам да кажа, че трябва да бъде търпеливи. Защото първия ден ви казах, че трябва да имате търпение и да помагате на другите. За превоз беше хората много хвалят тази година. Няколко работници казаха за няколко гости, че беше така пример, че не пристигна до нашите гости. Ако някой работник казва нещо, всичките гости трябва да подчиняват. Дали е той от няколко голямо семейство, дали е той моя родник. Но трябва да показва добър пример.
и там бяха няколко млади момчета и те казаха, че те няма да, гостите няма да слушат на нас, ние няма да работим. Това не е тяхната работа, защото различните хора идват тук в събранието. Те трябва също да има търпение. Ако гледат нещо неправилно, трябва да казват на по-горните хора и те трябва да поправят. Нека Аллах всеки, който е участвал в това събрание и дали е гледал и слушал това събрание, да даде възможност той да поправи себе си и това съобщение, което е разпространено в света за исляма, и нека да даде възможност на хора да слушат и да приемат това истинското учение. След намаз има едно джаназе гайб, който е Сайда Фрида Бегам Сахиба, жена на Мирза Фрида Сахиб. Тя беше дъщеря на Сайид Джалил Сахиб и тя беше снаха на втория халиф, внучка на Мир Хамад Шах Сахиб и Мир Самуддин Сахиб, правнучка. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Тя беше внучка на Сайид Хабибулlah и правнучка на доктор Шам Сахиб. Тя беше имаше от родина на Уме Тахир. Мир Самуддин Сахиб, тя беше правнучка, който беше много голяма връзка с обещания Масия алейхи салату ва салам. Когато неговия баща изпратил на него да отиде в Сиалкот, той е живеел в тяхната къща в Сиалкот. Затова обещания Масия каза, че той имаше много силна връзка с обещания Масия алейхи салату ва салам. Фрида Бегам Сахиб беше дъщеря на когато неговата майка имаше сватба. Втория халиф каза, че аз съм болен, но имам такава връзка с тях, че дойдох да участвам в тази сватба и така той стана също вали. Нека Аллах увеличава мястото на тази жена. Неговата снаха пише, нейната снаха, тя много четеше, но в последните години тя чела всичките книги на обещания Масия алейхи салату ва салам и така и малфузат. Винаги слушаше проповеди на халиф. Нека Аллах да увеличава нейното място и да бъде с нейните деца. Един внук е в Джамия Ахмадия Рава, един внук е в Джамия Ахмадия Канада. Нека нейните деца да служат на джамата. Амин. Алхамдулилlah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم
لكم ولذكر الله أكبر.